А сега снимаме където абандонет, които не са били. Намираме се край гара Павляново до една изоставена постройка. Нека видим заедно. Вероятно тази сграда е била към завода. Както виждате, почти нищо не е останало от нея. Абсолютно всичко е окрадено. Но какво пък? Все пак е интересно да се види какво имаме тук все пак. Какво имаме тук? Кутия от бои всеки ви разпознава. Странно. Те са скачали с стълби, за да измъкнат всички досели от уместните тела. Радиаторите, разбира се, ги няма. И за да не губим време, отиваме нататък, защото трябва да се прибираме на време. Около 10 поне последния влак, но нека да видим какво имаме тук. Имаме около час. Най-важното, когато влизаме в тези общения, не забравяме, че трябва да влезе първо в каката си, защото винаги има опасност от спъване. Между другото, и аз реших да започна да правя като вас, защото все пак, колкото и разрешение да са тези сгради, все пак те са история. Вижте какво има тук. Някои са били тоалетни. Но някога. Гледайте. Всичко е разрешено вече. Ето каза всички от тези канали за изоставени сгради
Пред социализма много се е стоял. Абсолютно много. Ето виждате една малка стайче, предполагам, че е била баня. Както виждате, не възнамерявам да вляза, защото, както виждате, има страшно много лихтои. Добре. Продължаваме нататък. Отново гледаме в краката си. Преди години, преди 10 години може би, тази сграда си беше запазена. Се канех да дойде тук, обаче все нещо ме спираше. Сега, откакто имам и служебна карта за пътуване по влаковете, е много по-лесно да дойда тук. Я да видим нещо за... Можем ли да вземем нещо за влака? Видим. Я да видим кой има тук. Внимание! Можем да паднем вода. Кой е тук? О! Какво имаме тук? Списание имаме. Кажете на вас. Не е лошо. Малко преди да падне социализма. Всъщност няма да вземам нищо. Защото, ето виждате, доста са прашни. И разбира се, това ключи взема. Покажа отново. Добре. Продължаваме нататък. Един ще да дойде с куфара. Актуално. Внимание. Да паднем. Защото е опасно. Не бих си позволил да влизам в болнични отново. Ето е кантонерката. Тук обикновено е била някогашна канцелария. Коя е тази книга? Видим. Това се страшно позави да видим. Коя е татка? Предполагам. Сега няма да вземам. Аз пия, като виждате, мишките са ги наяли. Сега пак малко... Има какво противогаз. Противогаз. Коя техника за младежта? Коя е тази кутика? Ще му даш тук. Явищи. Съветско е. Има нещо. Кутия. Става да се прави тонко от нея, но за сега няма да взимам нищо. Какво има тук още? Да. Тук има вихто и някакви пак. Отново трябва каката си задължително.
Внимание! Какво виждам тук? Внимание! Както го казват по-модерно, азбестоз или стъклена вата. Само секунда. Опа, май съм сбъркал. Нещо съвсем друго е. Това се казали. Вижте, ви този. Добре. Какво е нещо тук? Без много да навлизаме вътре. Да. Стая пълна с свито и повтарям. Кабелите, ако виждате, са измъкнати отдавна. Няма нищо. Добре, отново да видим клепци. Сменим киосите. Да видим. Машинно масло. Ето някой работим, предполагам. Опа! Телезо. Естествено, телезо е лекота, но разпознахме току-що, защото говорителчето, което е вътре, трилата вода. Всички тези телезо бяха снабдени с точно такива. А те бяха сглобявани в завода с японски части. Не китайски, подчертавам японски. Тук кинескопите всичко беше на сота. И един телевизор струваше колкото един флагман на Samsung, да кажем. Добре. Я какво има тук? Какво има тук? Книга някаква. За измервателна техника. Каски, разбира се, задължителни са. Защото все пак според условията за безопасност на мотора за задължително. Ето. Казва се, че сега сме в една от сградите на някогашния завод Полимери Девня. Ще трябва да внимаваме. Внимание! Това нещо, което прилича на нещо като внимание. Да. Нещо радиоактивно майче. Но тук са го взели научно, защото ето виждате, тези неща не се пипат. Там. Нещо там. Тук. Вижте. Тихка. Има тя капаче. Не. Видите. Само каква азуха. Но тук всичко е обрано. Касета е така. Както виждате. Тук мисля да не влизаме, защото
Както сами виждате, няма абсолютно нищо интересно. Само някакви вехтои от МЛНО. Вижте пак за какво става дума. Очаквах да има и поне някакви контакти за радиоточки, обаче няма. Този автомат. Кутия от пускател някакъв, може би. Да. Се очистим малко. Ще трябва да видим колко часа, но... Тук разбира се никак не е запазено нищо. Нито тук, нито тук, където и да е. Ето е една черна дъска, тук някой е била, може би, залата за обучение. И ето и план за евакуация тук. Спокойно. Аз бутнах вратата. Не са духове, ако си мислите, че те са я бутнали. Може би ще отиде на втори етаж, но да видим тук какво има. Но отбира се нататък може да не ходят, защото сами виждате какво имаме тук. Много е същата разруха. Предполагам, че няма абсолютно нищо интересно. Нищо тук интересно, разбира се. На табло. Само секунда, ако се снима. Добре. Който иска, може да си пусне на стоп кадър и да си го разгледа. Нататък мисля да не ходя. Ето сами виждате какво има тук. И че няма абсолютно нищо интересно. Затова предлагам да отидем на първия етаж. Клема. Трябва за нещо. Сега няма да вземам абсолютно нищо, но следващия може би ще дойда за някои интересни артефакти. Защото не искам да остана тук, в тази разлога. Тук много гледам каката си, зависимо. Се качвам нагоре. Внимателно. Каката е била на този етаж някога. Да не стане нещо. Да много да внимаваме тук. Не е никак безопасно. Абсолютно никак. Къде е тук? Нищо няма. Интересно.
Вижте. Я да видим. Тук е по-склад за радиоточки. Ето ми тези радиоточки. Това отдавна сте бушини. Жалко, наистина. Много жалко. Да. Тук е по-склад. Преди е по-склад. Тази кутия има нещо определено. Видим какво е то. Няма нищо. Точките са тук. Няма как да намерим цели. Само щупени. Ама не. Няма къде стъпваме. Всичко е стъпочено, служено и съсипам. Но каквото тук е такова и нататък. Ще е радиоточка. Едно време. Тя е спочупена естествено. Но тези радиоточки няма какво да ги гледам толкова, тъй като те не са от най-хубавите. Защото като виждате, старите бяха по-качествени, имаше по-стари радиоточки, които бяха много по-качествени от тези тук. Охо, какво е тук? Компютър за вас. Колко е интересно. Има още много други книги, но сега няма да ги разглеждаме. Всичко е окрадено отдавна. Тук някой е играл шах. Тук е барята. Тук виждате. Такива някакъв склад за нещо. Тази кутика, като виждате тук е. Вероятно е била за някогашна телефонна касета. Ето знаете, всички телефони на времето бяха с такава дуплексна касета, която се използваше само за това, защото телефонните просто бяха ограничени. Ако от съседите ти дигне телефона и започне да говори, ти не можеш да говориш. Като виждаме много въздуха. Това разбира се не е никак приятно.
Сега снимам какво да скине повече. И ще ходим. Също има някаква канцелария, както виждате. Да видим колко ще съм. Не го имам да си ходим. Има още време. Ще видим горния етаж. Ако не е такой тарански етаж, внимание. Гледаме къде стъпваме. Още една радиоточка, по-точно останки от нея. Татък не се ходи, обаче ще видим там. Горе предполагам било таранското помещение. И то тук, разбира се, виждаме отново въздуха. Тук много повтарям. Се гледаме в краката. Да вземем този залък. Хайде, го взема, защото последният ще бъде малко късничко, но да го изтърваме. И какво се пише тук? Водата негодна за пиене. Така. Разбира се, и порем с водата негодна за пиене. И това си носим минерална елисти. Купуваме филтрирани кани. Тук разбира се няма да влизаме. Защото пак е същото. Става едно. Разбира се. Има едно табло тук. Момент. Който иска може да си го пусне на стоп, къде да си го разгледа. Тук също е било баня на времето. Има и туалетни. Я гледайте. Тук се стигне чак да измъкнете кликалото. Чай да путим този прозорец. Тук стойността е била банята. Или пък е било офис. Тук да минали тръбите, ако някой не знае. Тук е била и лирата, предполагам. Тук има следи от рязане. Няма да пипаме. Чувайте, така знаем, да хвана ни няма. Тук е била ли той някакво, но остане само те. Само кутийката. Пак е по-точно нея. Ще трябва да повързваме, защото влака няма да ни чака. Но ще видим тук какво има. Тук има туалетни. Имаме ваня.
пусна вътре. Разбира се, въздуха има колкото искате. Не снимате също. Да. Всъщност е стачка. Какво имаме тук? Ой. Ящи. Да. Деревянна лента. Купена. Ето е. Да разглеждаме сега. Нещо интересно. Ще отидем горе. Тук вече влизахме. Също никакво имаме горе. Внимание! Внимателно трябва да вървим, защото е опасно и тук. Охо! Хората са лежали, спали са. Това некого има тук. И това е ската. Да видим. Това етаж, по принцип този етаж може би не е много интересен като гледа, но ето, остана още една точка. И отново казахме въздухата, който и тук не липсва. Все пак нека да документираме каквото можем. Чанни котел. Който иска, може да си го види на стоп кадър. Честно казвам, дойдох малко неподготвен тук, защото не съм с подходящи обувки, нито с каскали. Маска на носа и устата. Защото в такива места обикновено има множество неизвестни неща, като химикали, разни препарати и прочие неизвестни неща. Отново е също. О, ето виждате. Когато иска, може да си пусне на стопката да си види табелката. Тук, разбира се, пак не прави изключение въздухата. Разбира се, била, както виждате, заседателната зала. Където сте правили някога оперативките. Давай се етажи. Какво има тук още? Да. Значите последно тук
Всичко е работило до 2008 година, с което всичко е вече закрито. Внимание! Тук не препоръчвам да се влиза, защото, както виждате, сега наистина ето го тук, виждате го с очите си, азбестоса или стъклената вата, която разбира се е страшно вредна. Ето колкото мога я показвам. Ще го монтирам после. Хубавата електроника. До тук. Кой тук още? Внимание! Но не трябва да се проявява небрежност, защото никога това може да е кота живота. Пълно се сбива. Контакти. Разтеля си вода, разбира се. Разбира се, отдавна играта вече не е функционираща. Нито има запана, нито нищо. Тук, което снимахме. Защо е вата? Касетка. Какво ли има на нея? Няма музика, обаче нека е скомил. Няма нищо вътре. Снимахме вече. Май да снимахме. Бързаме, че влака няма да ни чака. Тук, както виждате, има въздуха. Тук влака. Тук, разбира се, няма да влизаме. Тут всичко е едно към едно. Тук да не видим някъде, ако има бати, мати, такива неща. Съвсем близо сме до гарата, което е добре. Една танка. Трябва да се пише фина, не финна. Този, който е писал табелката, не е ходил на училище, но разбира се. Както го е написал, така си стои. Финна, а не финна. Правите справка в мрежата и ще разберете. Но тук разбира се няма да разглеждаме вече. Тук да видим какво имаме. Може все пак ще влизаме да мъничко. Както виждате, въздухата си е абсолютно същата. Татък разбира се няма да ходим. Което означава, че ще си отиваме. Сега отново все пак нека снимам тук, но вижте колко е дълбоко. Високо искам да кажа, но все пак не е никак безопасно човек да мине тук, ако е съвсем тъмно, разбира се.
тъй като стълбите нямат парапет, е добре човек да внимава много. Винаги от тази страна да минава. Сега бързо към гаража, че няма време. Ето е тук. Откъдето влязохме. Естествено, че тук е. Откъдето влязохме. Разбира се, да ходим бързо към гарата. Ето е отново с гарата. То виждате. То отново тук. Цялата спелест. И до нови срещи!